Преди да настъпят уволненията и преди да вам боли жена му да дойде от дома, аз се занимавах с четене на Библията. Без да ме знае никой. И повече насочвах вниманието към червения змей. Да видя кой е този червен змей. И там повече четох книгата Откровение. И запомних добре думите там, където Исус казва на Йоанна, чрез Йоанна: аз съм Алфа и Омега, първият и последният, началото и краят. Това нещо ми се запечати в главата. Един ден, това е станало на 20 юли, а тя идва на 21 юли. Втория ден. С надути от плач очи. Моя Иван казва, ще се побърка. Защо? Марай ми казва. Ами казва, чул глас. Какъв глас? Аз съм Алфа и Омега. Рани, не бой се. На него му се явил сам Христос. Тези думи са писани в Библията. Аз отварям Библията и ги прочитам. И тя се успокои. И на други ден пак отново Иван Бабулев идва да споделя как Христос му се явява и му казва: Иване, твоите началници имат борба против мене, но ти ще им заявиш, че аз съм жив и съществувам. И започва вече да споделя с мене тия неща. До момента, когато ме уволниха, той споделяше тези неща с мене. Когато ме уволниха вече, тогава отидохме да живеем в неговия дом. Къщи. За да може по-близко да сме един от друг и да споделя повече неща чрез Словото Божие.